обсъдих качествата на дипломната работа, представянето на дипломантката, отговорите на въпросите и на това основание комисията поставя оценка на самата дипломна работа от личен 6, на самата защита комисията смята, че дипломатката е отговорила подробно и изчерпателно на въпросите също от личен 6, така че оценката от защитата, дипломната работа от личен 6, а желаем успех на дипломатката в бъдещата работа. Надявам се да се сътрудничим също така и в преподаването, и в... Тъй като темата за личните финанси е особено важна, имайки предвид необходимостта от задълбочаване на финансовата грамотност, обучението на нашите студенти също в областта на личните финанси, ние имаме в университет и смятаме, че това ще допринесе за развитието на специалностите, за развитието на млади хора в областта на икономиката, в областта на планирането на личните средства и успешната реализация, разбира се, в живота. Успех. Казвам се Мирослава Димитрова и съм магистър по счетоводство и финансова отчетност към Варненска свободен университет. Защитих току-що дипломна работа на тема традиционни иновативни методи за управление на личните финанси с отлична оценка. Дипломната работа разработих, защото това беше една тема, която беше много интересна за мен, за да изучавам как хората разпределят парите си, финансите си и по какъв начин в бъдеще те могат да повишат своята финансова грамотност. Образованието в Чернолизец Храбър ми даде много добра основа по счетоводство и финанси. Програмата беше направена по начин, по който беше удобна за мен, като работеща и взета жена, тъй като освен всичко аз съм и майка и съпруга, но това образование ми позволи всъщност да съчетавам всички тези задължения в, и бизнес и семейни в, по един добър начин, като същевременно с това учителите и преподавателите бяха изключително отворени и достъпни, така че във всеки момент отговаряха на всички наши въпроси и наистина аз смятам, че получих тук едно много добро образование, именно по специалността, по която бях приета и с която завършвам. Много съм доволна от начина, по който протече тази една година и тя беше действително с една изключително добавена стойност за мен и за моето бъдеще, професионално и изцяло и лично също. Аз всъщност вече имам докторска степен в областта на икономика по туризма, така че това образование ми трябваше с конкретно бизнес насоченост, поради дейността, с която се занимавам в момента. Но вероятно ще продължа да се занимавам с личните финанси като една интересна научна тема и за бъдеще, защото да, имам такъв изследователски профил също.